Това, което правим тук днес, е нашата програма Кулинарен историк. Тони 200 е лютеницата, всъщност зеленчуци са тон 350, но тони 200 ще изгледа след като изварим водата от доматите, чушките, пътладжаните и другите неща. Човек с опит, кажете коя е най-добрата рецепта, за да стане хубава лютеница? Нашата, разбира се. Защо казвам нашата? Защото всеки има нашата рецепта. Всеки има своята рецепта за лютеница. Например, в едната част на България чушките трудно се отглеждат, но има повече моркови. Слагат моркови повече. В Добруджа има повече чушки, така че слагат повече чушки, но доматите са им по-кът. Така че всяко място си има онова съдържание на пържени зеленчуци, които ние наричаме лютеница. Нашата лютеница е с особеността, че ние не я пържим. Ние изваряваме много дълго. В момента няма капчица олио вътре. Има само 4 кг сол в тони нещо съдържание. Ще видим докъде ще стигне солта. Може би ще бъде малко безсолна, след като подправим с черния пипер и чесъна, защото черния пипер и чесъна пък компенсират усещането за сол. Така че ние я правим не пържена, без захар и с минимално съдържание на мазнина. Тази лютеница може да бъде ядена от хора, които 30-40 години не са яли лютеница. И язваджиите. Миналата година за нас беше голяма гордост един човек, който ни поставяше плакатите на едно събитие в Интерекспо център. Каза, така ми се яде лютеница. И аз му казах, вземи едно бурканче. Опитай, пък утре лай ни кажи. Идва той сутринта и казва, срам ме. Срам ме, отвори го, изяда го, не дадах на децата, сега ще взема още много, но не съм ял лютеница от 30 години, защото киселини и всички други неща. В доматено съдържимите продукти, които аз не смея да нареча лютеници, част, които се продават в търговската мрежа, не, малки и големи и какви ли не, там няма отношение към здравословното хранене, защото слагат захар. Захарта казва не е кисело, но казва тук, надолу отива киселото. То е кисело, но ви лъже рецепторите. Също лютеницата е кисела. А ние я правим така, че да не е кисела, защото слагаме морков. Малко повече морков, да, малко повече морков, но това е нещото, което ни позволява да не слагаме захар. Да поддържаме ниско pH и всеки да е доволен. Спомнете си какво ви е давала баба ви, питайте майка ви какво е давала нейната баба, оттам нататък е лесно.